В първия ден от шампионата се проведоха сватките в 6 категории. При състезателите до 38 кг трети завърши Станислав Вапцаров. Също бронзов медал спечели и Иван Стамов в категория до 42 кг. В днешния ден на шампионата Иван Стоянов завоива златото в категория до 35. На първенството участваха 274 деца от 49 клуба. В събота и неделя отново в Сливен ще се проведе държавния личноотборен шампионат за деца в класическия стил.